Bogdan, Bogdan Samsonov. Bogdan Samsonov. Атака. Ники, използвай краката. Ники, използвай краката. Трябва да откачиш. Да, да. Внимавай само да не те обръща. Внимавай с ръцете, Ники! Пази си ръцете! Вкарвай колена! Да, има точки, Ники! Браво! Дарай гарда, атака! Гръб! Гръб! Внимавай! Трябва да разкъсваш. Дръж се изправен, Ники! Добре! Ники, спокойно. Разкъсвай. Разкъсано е! Ники! Ники! Защитавай! Защитавай!